лектори са толкова добре подготвени, с много интересна и полезна информация. Така че бързам сега да повикам при нас на сцената Деси. Деси, заповядай. Къде си, не те виждам? Така, аплодирайте я силно. Деси ще говори. Деси ще говори за нещо жадувано от всяка жена, а именно за подготовката на нашия организъм за зачеване. Деси е единствената в България онлайн акушерка и мечтата е да помогне от разстояние на над 100 жени извън България да сбъднат най-жадуваното, а именно да си имат дечица. Деска, думата е твоя. Здравейте на всички! Сега искам една задачка да ви задам. Знаете ли какво е това? И всички искам да си го извадите. Сигурна съм, че всички го имате това в вашите портфели. Искам да я извадите и да я пипнете така хубаво. Така. Да. Така. Това е пластика, кредитна, дебитна карта, независимо каква сума има в сметката в тази кредитна или дебитна карта, тя тежи точно 5 грама. И това е количеството микропластмаса, която всеки един от нас всеки месец поглъща несъзнателно през храната и през водата. Аз се разтреперих направо, но не знам дали сте съзнателни за това нещо. Аз бях шокирана, когато го разбрах. Тази микропластмаса е един от невидимите разрушители на нашия хормонален баланс. Независимо дали ние сме мъже или жени, деца, защото всички тук, ако не са майки, пожелавам ви скоро да сте майки. Нашите дъщери, вече в тях спят яйцеклетките, от които ще се родят техните деца. И ето тази микропластмаса попада в нашите тела всеки един месец, 5 грама. Сега, като сте си ги извадили тия карти, както Мирка каза, нека помогнем наистина на децата, защото това е нашето бъдеще. И има един велик човек, който е казал, ако искаш да видиш къде ще си след няколко години, помисли си какво си направил днес и ще можеш да го предвидиш. Така че, мили прекрасни хора, това са фактите. Всеки един от нас приема микропластмаса всеки един месец, точно по 5 грама. Може някой повече. Но това е съвремието. Това е един от невидимите разрушители на нашия хормонален баланс. При жените атакува двата основни и най-важни хормона, а именно естрогена и прогестерона. Това води до дисбаланс, до различни неприятни ситуации, гинекологични проблеми и е препятствието за едно от най-важните неща и мечтите на жените, а именно зачеването. При мъжете микропластмасата снижава тестостерона и съответно влошава качеството на сперматозоидите. Намалява тяхната подвижност, води до аномалии и дори те да оплодят конкретна яйцеклетка, това може да не доведе до един здрав ембрион и съответно здраво бебенце. Това е съвремието, това е живота, но в крайна сметка важно е, като имаме тази информация, какво да направим от тук нататък и какво е решението. Ние имаме решение. И това са няколко неща и ще ви ги дам накратко и веднага да ги направите, след като се приберете в къщи. Първото решение е, когато си отпреберете днес, или ако сте на хотел като нас утре, съответно влизате в кухнята, взимате един голям черен чувал, може и да цяде, както си решите, да, и започвате да изхвърляте всички пластмасови неща от къщите си. Купички, чинийки, чашки, сламки,
гивдирчета, шпатулки, всякакви неща са просто аз правя детокс на моята кухня от пластмаса в рамките на 2 години и все още намирам неща, които изобщо няма мястото там. Сега ще кажа и нещо така малко шокиращо. Тефлоновите тигани и тефлоновите съдове също не бива да са във вашите кухни. Така че имате първата задача и наистина първото решение. Следващата задачка, която ще ви дам, това е, че има много места на нашата земя, в които хората нямат достъп до питейна вода. Но при нас това не е така. Не купувайте, моля ви се, и не пийте вода, когато няма друга възможност, разбира се, от пластмасови бутилки. Само разликата от 4 градуса в температурата води до отравяне на водата, която седи в тази бутилка. Нямате никаква представа къде са седяли тези бутилки, по някакви складове, как слънцето ги е напичало и ние отиваме, защото ни е по-лесно и си купуваме вода в бутилка. Ползвайте стъклени бутилки. Има най-различни видове вече на пазара, които могат да бъдат избрани и правейки този съзнателен избор, наистина вие да се погрижите за вашето здраве. Третото решение е това, че тези микропластмаси, които ние тъй или иначе поемаме, трябва да се погрижиме да се извлечат от нашето тяло. Благодарение на доктор Петър Найденов, тук бих искала всички да го аплодираме, защото това е един велик човек. Благодарение на доктор Петър Найденов в България, а именно и в Пловдив, е прекрасната аптека Авита, в която има детокс на микропластмаса и може всеки един човек да си го направи. Хората в аптеката са изключително така, могат да ви обяснят и какво е как да направите. Микропластмасата, натрупвайки се в нашия организъм, води до това, че нашите черва стават изключително възпалени, пропускливи и изобщо целият чревен микробиом се загубва. На базата на това, за да може, както каза Мими, тези неща, които трябва да излизат, да не се връщат в нашия организъм, благодарение на Aquasource ние имаме една прекрасна програма, за която и Мирка говори и обясни. Това е програмата Лесно начало. Когато я приемаме, ние възстановяваме баланса на нашите черва и съответно, когато там всичко се случва както трябва и процесите са балансирани, това е една от четвъртите и така най-важни стъпки, чрез които ние можем да се погрижим за нашия хормонален баланс. Има пряка връзка с пропускливите черва и не случването на забременяването. Абсолютно са свързани двата факта. Харесва ли ви? Сега ще ви поговоря и за 6 групи храни, които всяка една зачеваща храна с които всяка една зачеваща жена трябва да насити своето меню. Всички знаем за витамин D, нали? Има изследване, доказващо пряка зависимост върху това колко е наситено нашето тяло с витамин D и възможността ние да зачеваме. Липсите на витамин D в нашия организъм вождат до това яйцеклетката да се отделя незряла. Съответно, нейното оплождане да става много трудно и ако пък бъде тя оплодена, много трудно би се нидирала и съответно да се превърне в ембрион и да се развие до едно здраво дете. Препоръчвайте на всички жени, които искат да зачеват, да употребяват органичен витамин D, за да могат наистина да наситят менюто си и да създадат обстоятелства в техният организъм, наистина чудото да се случи.
Втората група храна, с която трябва да насити зачеващата жена своето меню, това е витамин Е. Изключително ценен витамин, който има подобно на прогестерона действие. Прогестерона, това е хормона на бременността. Когато няма достатъчно прогестерон в женският организъм, няма случване на бременност. Третата група храна, това са прекрасните омега-масни киселини. Омега-масните киселини са източник за производството на всичките наши полови хормони. Както за прогестерон, за естроген, така отговарят и за пълноценната и качествена сперма, съответно и сперматозоиди, които да оплодят яйцеклетката. Когато работя с двойки, винаги така се обръщам към дамата, нали, говорим за менюта така, и много често, нали, мъжа седи един такъв до нея и аз винаги му казвам: спокойно, само с ядене не става. Твоята работа не я отменяме. Така че, момчета, само с храна няма да стане работата и вие трябва да сте във форма. Затова вашето меню трябва да го наситим на цинк и на коензим Q10. Имаме прекрасни усвоима добавка, която не само ще даде така подвижност и пъргавина на вашите сперматозоиди, а ще осигури и това наистина вашата жена да бъде щастлива и да не е нервна. Четвъртата група храна, с която трябва зачеващата жена да насити своето меню, това е витамин С. Когато има достатъчно витамин С в женският организъм, това води до наистина качествени яйцеклетки, които имайте предвид, че един от най-енергоемките процеси в женският организъм, това е производството на яйцеклетката. Не е лесна работа, всичко там трябва да е натъкмено. И като цяло през храната уж достига достатъчно витамин С, но съвременният човек, знаете, че благодарение на начина ни на живот, много стрес, хронично недоспиване, тютюнопушене, алкохол, електромагнитно поле, там 5G, 6G, не знам си какво, тялото реално изразходва огромни количества витамин С, за да се пази, за да ни пази от всички тези външни атаки, на които ние сме подложени. Ние имаме прекрасен продукт Berry Power, който в себе си съдържа изключително така подбрани точно кои и в какъв вид изсушени при студяща температура берита, които да наситят нашето тяло на витамин С. Друго важно нещо, което забравих да кажа за омега-масните киселини, е, че всъщност те имат такова като успокояващо влияние върху надбъбречните жлези. Сега ще кажете, какви па са тия жлези? Ами това, прекрасни хора, са жлезите, които произвеждат стресовите хормони в нашия организъм. А именно има там един пакосник, казва се кортизол. Той, между другото, прави ето това пълнене, ето тук в тази част, когато навлезем в онази възраст, някой ако ме е слушал преди 5-6 години, пак тук в Пловдив, втората пролет. Помните ли втората пролет? И небесната вода, да. Така че този пакосник кортизола можем да го укротим чрез омега-масните киселини, когато наситим нашето меню на достатъчно количество витамин С. Просто тялото така си е създадено, че го нормализира и съответно, тъй като те с кортизол и прогестерона са обратно пропорционални. Колкото повече се стресираме и той се качва, толкова повече прогестерона се срива и пада надолу. И как ще се зачене? И ни не става. Трябва жената да е отпусната, да е в наслада, да се чувства желана, да се чувства красива, да танцува, да твори,
Нашия бизнес дава всичко това. И сега да си погледна нещо важно да не забравя. Да, искам да си поговорим и за желязото. Изключително така много жени са с ниски стойности на желязо. Много често, може би, тези студените крака на жените, ръцете, това не е, защото сме змии. Не. Желязото е виновно. При всеки цикъл, истината е, менструален цикъл, е, че жената губи желязо. И затова трябва така внимателно да подбира храните си, за да може да си го набавя и съответно всичко да си се случва както трябва. Желязото има и пряка връзка с пълноценната овулация. Ние отново, благодарение на Aquasource, имаме една прекрасна афа, която ни помага чрез храна, която се усвоява напълно, да се погрижим и за този момент. Така че, момичета, 1, 2, 3, 4. Детокс на кухнята, витамин D, коензим за момчетата, омеги и много настроение, творчество, танци и наслада. Това беше от мене. Деска, по-силна тази информация, по-силни аплодисменти заслужаваш, която ми даваш за всички е много ценна. Преди да поканя Джиджи, искам само да кажа за тези от вас, които не знаят, че Деси има разкошна книга, която се казва "Клетъчно хранене по време на бременност" и може да бъде много полезна за всички. Много ти благодаря. И 3 прекрасни деца, нали работим за примера? Нали така? Ето ви пример. Всички тези съвети са от емпиричния опит. Мерси, Дес. Мерси, много ти благодарим. Продължаваме, защото искам да ви попитам, имате ли нужда 10 минути от глътка въздух и освежаване?